Здравейте, казвам се Росица Василева от град София. Аз съм почитателка на здравословното хранене и на здравословният начин на живот. И макар да провеждам няколко пъти в годината прочистване на организма, открих едни чудесни капки, които ми станаха безценен помощник за затлачения организъм. Става въпрос за капките Хепа-Витал, с които направих едно голямо пролетно прочистване. Трябва да ви кажа, че откакто прочиствам организма си вече 7 години, аз не знам какво е болест. Нормализирах здравето си, килограмите си, органите ми работят чудесно. Преди имах проблеми с съня и много хърках, което злодяваше дъщеря ми, която след развода живее при мен. Затова ви казвам, че тази година прочистването на организма стана много по-лесно. Капките Хепа-Витал ми бяха безценен помощник. Мислила съм и съм пробвала доста отвари и чайове, но все нещо липсваше. Капките се оказаха чудесни. Не ми се налага да хабя време и ток, не ми се налага да бъркам никакви отвари. Аз съм много доволна, а щом съм доволна, значи този продукт наистина си заслужава. Много съм придирчива и към здравето си. Внимавам какво ям и пия. Искам да ви кажа и още нещо. След като изпих 2 дози капки, аз се почувствах поне с 1 десетилетие по-млада, а иначе съм на 43 години. Затова не се колебайте, поръчайте си капките Хепа-Витал и изгонете вредните организми от тялото си.